Благословени Боже, ние сме ти благодарни за тази възможност, за днеска шея, за тази привилегия, за тази възможност, Господи, която ти ни даваш. Отново може да бъдем събрани, Боже, в Твоето ти ни, Господи, ние да не с всички нашите тревоги, с всички нашите трудности, проблеми, нощоти, като един верен Господ, като тези неща ги донесваме пред Голготския кръст и пред Него, Господи, ние получаваме нашето служение, нашето благословение, нашия отговор, Господи. Благодарим Ти, че Ти си основател на земята и на небето, Господи. Ти си в човека, Ти си създал човека. Ти си в човешкия живот, Господи, и с Тебе, Господи, дава спасение. Благодарим Ти за това, че Господи, ние сме сами в живота, но и ние имаме Тебе, Папа Небес. И ние ховаваме на Тебе, Боже, на Твоето спасение, Татко Небесен. Благодарим Ти тази вечер за това, че си повече. Благослови домът на брат Янко, благослови домът на сестра Светла, благослови домът на брат Николай, благослови семейството на брат Васил, благослови семейството на пастора Боже, благослови семейството, Господи, ние искаме, Боже, да Ти останем верни, да Ти бъдем огонници, да Ти бъдем полезни, Татко Небесен. Да върши, Господи, да желаем да върши, Боже, Твоята воля. И казва, когато ние се откликни към Тебе, Господи, към Твоя зов, Татко Небесен, то останалото другото, Господи, което е нужно, Боже, Ти ще го прибавиш. Сега помежду нас, Господи, ако има болни, ако има страдащи, ако има немощи, Господи, ние казваме, че всичко това, Божия свят, Ти си го приковал на кръста и си възтържествувал и си издава повече, Господи, победител. Затова, Боже, ние Ти благодарим, че чрез Твоята жертва ние, Господи, приемаме нужното и потребното за всеки един от нас. Тази вечер, Боже, благослови Словото Си и това Слово изречено в него, както казва всеки път, то нека да поработи и да дава повече. В името на Исус, Боже, ние се молим сега за пастърското, за семейство, благославяме го, Господи, издигаме го, Татко Небесен, оставяме го, Господи, в Твоите ръце. Да си верен и праведен, Боже, да извършиш още по-голямо чудо, така че чрез това чудо, както казахме, съгласен повече от двама не трябва да повярват, Татко Небесни, и да бъдат спасени още много други си. В името на Исус сега благословени и с нас остани. Амин, Боже, и амин. Амин. Слава на Бога. Спрете микрофоните, ако учите. Слава на Бога. Ще прочета един стих от 2 Петрово, 3 глава, 18 стих и после ще разсъждаваме на други места. Тук Словото Божие казва така: но растете в благодатта и познаването на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Нему да бъде слава и сега и до вечния ден. Амин. Тук Словото Божие говори: растете в благодатта и познаването. Днес искам да говоря точно за духовния растеж. Това е нещо важно, вижте, ще кажа защо. Понякога човек ида при Бога, вяра в Господа, Словото Божие каже: спасяваме се, народим се, започнем нов живот. Обаче защо е важен растеж? Вижте, ще кажа защо. Йоанна 1.12, Словото Божие казва така: а на ние, които го приеха, Бог даде право да се нарекат Божии чеда. Това е вярно, да. Приеми Господа, вярвай в Него и Словото Божие каже: ние си Божии чеда. Това го каза Бог, не ни. И ние го вярваме и наистина с вяра в Господа стоим в това, което Бог е казал. Обаче, той не спира до там. После в Ефесяни, Словото Божие казва така: да не бъдем вече деца, блъскани и заличени от всеки вятър на учение, чрез човешка заблуда и лукавство по измамни хитрости, но действащи истинно в любов, да пораснем по всичко в Него, който е главата Христос, в когото цялото тяло, злобено и свързано, че се доставя на всяка състава, според съразмерното действие на всяка част, една част, изработа растежа на тялото за своето наздание в любовта. Виждаме от това горе, не сме деца, Божии деца, но Словото Божие да не бъдем вече деца. Ще дам ви пример сега, като говоря за това. Защо е важно да растем? Вижте, още ще прочитам. Евреи 5 глава, от 12 до 14 казва така: понеже докато ви трябваше до сега, според изтеклото време и учите да станете, имате нужда да ви научи някой отново на елементарните начала на Божиите словеса и достигнахте да имате нужда от мляко, а не от твърда храна. Защото всеки, който се храни с мляко, е неопитен в учението на правата, понеже е младенец, а твърда храна е за пълнолетните,
които чрез упражнения са обучени чувстват си да разпознават доброто и злото. Тук ясно говорим. Сега те са чули благата вест. След години отново виждат, че тези хора същите, които са били в Господа, са същите него, не са мръднали. Затова тук пише каза, това време каза, това е един приятел, мисля, че около 4 години, в които те са стояли на същото място. И казват, те ще стоят достатъчно. Ще кажа, защо е важен растежа. И най-вече трябва да им е правилно разбиране относно растежа. Сега някой си мисли, че чета много книги, ще стана много духовен. Другото може да мисли, че нещо трябва да прави, едва не да стана духовен. Сега ще им Словото Божие, какво ни казва. Сега, някои християни си казват, ами не се спасят, защото трябва толкова да се напълням сега. Дали си е вечен живот? Това е реално, това Словото Божие казва така. Който вериш има вечен живот. Обаче искам да ви кажа, защо е важен растежа. Да ще дам един пример сега, че всеки родител се радва, когато му се роди дете. После се радва, когато това дете почне да говори дума по дума, да казва мама, тати, почне да говори баба, дядо, и ще се радваме. После се радва на първите стъпки, които прави детето. Понекъде след годинка. После понекъде как расте. И така всеки измер ден и се радваме на растежа на детето. Обаче, представете си, ако това дете след няколко години минава, а това дете остава на същото ниво. Не може да говори, не може да ходи, спира развитието му, какво става? Тогава става проблем. Това е както физически проблем, така и в духа. Когато християнин остави на положение и по никакъв начин не работи в своето израстване в верата, остави на духовно дете. И Словото Божие каже, че такива хора лесно се научат различни учения. Кой го казал, кой го тръгват по един по друг. И тогава наистина стане много объркване. Ако човек не е познал Словото Божие, ако не израства познание на Бога, той много лесно може да бъде заблуден. Сега, растежа е процес, който е свързан както с човека, така и с времето. Никой не порасва един ден. Както много казах, детето се ражда, минава годинка, почва да прохожда, минава още време, почва да говори и така нататък. Значи растежа става съобразно времето, което наистина прекараме с Бога. И сега, заедно с растежа се променят и действията, отношенията и поведението човека. Има разлика, разбирате ме. Не може да си бил един човек и да ги при Бога. След години да бъдеш същия. Няма промяна. Дето един пастор каза, няма как Бог да дойде в твоя живот и те бъдеш същия. Това е невъзможно. Когато Бог идва в твоя живот, той да живее в теб, да работи в теб. И непременно ще има промяна. И промяната, вижте, в Словото Божие, кога става, вижте. Яна 15 глава, лозата и пръчките. Това е много ясен пример. Той каза, отец ми, аз съм лозата, вие сте пръчките. Колко ясно така. И сте лозата, ние сте пръчките. И от нас зависи каква пръчка ще бъдем. Аз съм истинска лоза, отец ми е земеделец. И после Петър си казва така. Аз съм лозата, вие сте пръчките, който прибъдна в мене и аз в него, той ще дава много плод, защото от мене не може да свърши нищо. Значи лозата, пръчката дава плод тогава, когато стои на лозата. И искам да кажем, и при християните има правилен растеж. Наистина, промяна на поведението, промяна в говора, промяна в живота на изцяло. Това става, когато растем в Господето с разбиране. Вижте, в Коринтяни 13-11 апостол Павел казва относно растежа. Първи Коринтяни, искам стъпка в стъпка да представим тези неща. Казва така, когато бях дете говорих, къде те чувствах, къде те разсъждавах. Откакто станах мъж, напълно съм на детинството. И това миналото, което е било. Да, си бил така, живял си така. И тя ви казва, че когато човек обикновено е дете, винаги има един, който говори. Който го напъства, който направлява родителя, който да не е винаги. Но когато е, че порасне, родител го става малко почва сега да бъде самостоятелен, да може да се изгражда на навици си, да може сам да се прави живота. Така че е важно, наистина, важно е ние като християни. Знаем, че идем при Бога. Бог ни приема, поема в нас в живота ни, води на така, там, където трябва, показва ни нещата в този свят. Но идва време, когато ние сами, че трябва да правим изборите в нашия живот. И това е реално и никой от нас не трябва да бяга от това място, от това нещо. Защото вижте, докато човек е малък, много пъти може да бърка. Но татко прощава, защото като той е малък, толкова на къла. Но когато порасне, че започне да се обновява ума, започне да разбират Словото Божие и вече трябва наистина да взима правилно решение, да разбират Божията воля, да се моли на Господа. Словото Божие Яков 1:5 казва, ако някому от вас не достига мъдрост, нека просто свяра и Бог ще му даде. Ако не си Божи деца,
то непременно Бог няма да остави, няма да забрави. И сега, иска така стъпка в стъпка да приемем напред. Словото Божие казва наистина относно растежа на християна. Тук Словото Божие казва да не бъдем вече деца. Тук става дума не деца, не е Божи деца. Тук става дума деца по ум. Да не бъдем вече деца. Значи дума. Аз си казвам, представете си, едно дете на 5 години, минава точно 15, то продължава да бъде съкласи като дете, да говори като дете и каже, това дете не е добре. Да, така е, да. За 20 години той трябва да има промяна. И аз да ви кажа определено, съм имал в живота си християни около мен, след 20-30 години те продължават да бъдат там, където са били. За жалост. И средните вече отпадат. Значи вижте, това е една борба. Една борба, в която човек трябва да се противопоставя на греха, на изкушенията, на сластите, на това, което наистина идва върху него. Вижте, в Битие 4 глава, 7 стих, Бог каза на Каин, при да обявил. Той му каза, Каин, греха лежи при вратата и към теб стреми, но ти да го владееш. Да владееш греха на човека, да имаш обновена на ума, да разбереш кой си ти, кой е твоя баща и как да стоиш пред него. Сега, нека да подем малко в този страш малко по-голяма дълбочина. Сега Словото Божие казва така. И той даде едни да бъдат апостоли, други пророци, други благовестители, други пастири учители. Тук говорят 5 служения в църквата. Целта на тези служения не е еди кой събе в горите да каже аз съм апостол или аз съм пастор, аз съм пророк, аз съм благовестител. Не. Целта е в църквата всеки да служи за делото на изграждането на църквата. Църквата е Христова, Бог е поставил определени хора да вършат Неговата воля, да изграждат на цялото Христова. Така че това е много важно сега. И Словото Божие казва така. Апостоли, пророци, благовестители, пастири, това са служения, които Бог дава, за да може тялото Христово да се назидава. Самото дума назидание, това е изграждане. Някакво назидание е така. Това не е назидание. Назидание е зидаш тухла в тухла. За делото на служението, за назиданието на Христово тяло с цел да се усъвършенстват светиите. Вижте, помните, когато Марка 9 глава, когато Исус Христос каза на своите апостоли, сега отидем в Иерусалим, там ще бъде предаден, там ще бъде роган, там ще му разпъната кръст, ще бъде възкръсна. И тогава те се чудиха, те не разбеха кой им говори. Обаче, тогава те се почнаха да зарушкат. Сега кой ще бъде прав между нас, кой ще бъде лидера, кой ще бъде така най. И тогава, когато седнаха жертва, Исус каза, за какво се припирахте по пътя, за какво? Те мълчаха, че са гузни. Тогава Исус каза, който иска да бъде пръв между вас, ще бъде от всички последен и на всички слуга, другия пред каза служител. Така не, че виждаме, че ролята на пастора, проповедника, благовестителя, пророка, учителя, ролята му не е да бъде да господарува, а да бъде слуга на другите хора, да служи на другите хора в тялото Христово. Именно поради това днес има много разграничаване, като еди кой си голяма работа. Не, голяма работа е той. Ние сме хора, само хора сме. Така че който да е той, самия апостол Павел каза, кой съм аз, кой е Полос, там и кой е другите. Той е който е поръчи всичко. Така че ние сме просто слуги на Господа и нека служим на Бога с наистина и да почитаме хората около нас. В Филипяни Словото Божие каза така, считайте другия по-голен от себе си, но със смирено мъдрие. Значи може да се да осъзнава, че Бог обича всички хора еднакво. Бог обича като Негови деца. И още повече, когато дойдем при Него, той направи Негови деца. Така че никой не трябва да презира някои Божие дете и даже мога да кажа като творение като цяло. Виждам при някакви хора, които са алкохолисти, наркомани, пропаднали хора. Но знаете какво става? Аз съм казал много пъти, лоши хора няма. Лоши господари. Аз съм много хора, които са наркомани, как когато приемат Господа, се връщат стават други хора. Алкохолици било, проститутки, сводници. Всичко се връща. Кога? Когато дойде при Бога. Значи това е много важно да казваме, че не трябва да съдим на хората според това, което е в момента. Трябва да има тях като Божие творение, като Божие създание. Сега, Словото Божие казва, искам да кажа, да не бъдем вече деца. Сега вижте, на другия Словото Божие казва, Матео 18, ако не станете като децата, няма влезе Божие царство. Така говоря, да станем децата им и привид, да бъдем доверчиви, се доверим на Господа, се оставим Неговата ръка, като наш баща. Това така. Но тук каза, да не бъде вече деца. Защо не казва така? При децата има няколко характеристики, които са да кажа. Незрялост, наивност, доверчиви. Едно дете винаги нещо може да бъде издълно. То е незряло, то се доверява всеки. И е наивно. Това е нормално, обаче Бог не иска
християните да бъдат такива. Християните трябва да разпознават доброто и злото. Когато не сме в този път, в началото още не разбираме, Бог има наистина една грижа към нас, така определена грижа, докато дойдем на време, в което започнем да познаваме нещата по-близко, искаме почнем самите вече да правим своите избори. И сега, доверчиви, верят на всеки, верят на всичко, това са истата. Обаче, когато говори за християните, не познават добре Словото и различават истината от заблудата. Това е в духовен план. И ще дам сега пример Словото Божие, когато говорим с тези неща. Във 2 Коринтияни, 11 глава, 4 стих. Точно говорим за този тип хора. Така. Една секунда. Втори Коринтияни, 11 глава. Казва така. Защото ако някой дойде и проповядва друг Исус, когато ние не сме проповядвали, или ако получи друг дух, когато не сте получили, или друга логости, което не сте приели, вие не се го търпите. Що? Защото не правят разлика. Много път съм чувал хора, които казват, към днес съм виждал някой също църква, и към за който пастор говори за Бога говори. Ама какво говори за Бога? Те ще говорят за Бога. Трябва да разпознаваме, когато някой не говорим, какво не говорим, дали говори според Словото Божие или говори според своя ум, или пък нещо фалш. Защото Словото Божие казва, че последно ще има лъжевци, пророци, заблуди, трябва всеки един да бъде буден за себе си и да разпознава. И вижте сега кога още относно това. После 13-15 казва така, защото такива човеци са лъжеапостоли, лукави работници, които се приправят на Христови апостоли. И не е чудно, защото самият Сатана се приправя на света ангел. Виждате какво става. И ако не разпознаваме, можем много лесно да бъдем заблудени. Те, че не е голямо нищо, ако него служители да се приправят на служители на правдата, но тях ще бъде според делата им. Да, те ще погинат, но жалко е, че покрай тях ще появят много хора, които седят тях, такива учители. Както скоро говорихме, Словото Божие Исус каза за тези хора. Слепи водачи, сляп, слепеца, ако води и двамата падат в ямата. Значи отговорността е този, който води и на този, който оседва. Така че трябва да бъдем много внимателни. Това Словото Божие не говори, трябва да растем верата. Трябва да познаваме Господа. Трябва да познаваме все повече и повече Словото Божие. И когато познаваш Словото Божие, когато някой ти говори заблуда, лъжеучение, ти вече можеш да разпознаеш чрез кой да говори този човек. Ако говори от Бога, ще говори Божие Слово. Така че наистина тези неща са важни за нас. И има и друго нещо, което е важно. Сега в момента, в тези последни времена, има много хора, които говорят с философия, красиво, риторика, риторично, но вижте сега, Словото Божие ни казва така. Никой да не ми моли с празни думи, понеже поради тези неща иде Божия гняв върху святите непокорства. Празни думи. Думи, които може да изглеждат красиво, но нямат сила в себе, защото го няма Божия дух. Не са по Бога. Знаете колко много път ми стана жал така, когато чуе някой да говори нещо красиво, да се впечатляват хората, обаче говори нещо, което въобще не е от Библията. Така че трябва да пазим себе си от тези неща. Сега, Евреи 13:9 казва относно това. Вижте, стъпка по стъпка искам така да вригнем, да видим докъде можем да бъдем деца и как трябва да се пазим. Така, 13:9 Евреи, 13:9 казва така. Не се замчите от разни странни учения, защото е добро сърцето да се укрепва благодат, а не с наредби за ястия, от които не са ползвани онези, които не са се водили по тях. Тук говорите си, че има различно учение. Това ще идеш от не имаш, това е яденичество и примерите да не в един коловоз. Кой може да идем, кой не трябва да идем, а реално сами се казва, това, което ми запостате, то не скърня човека, но това, което излиза. Защото това, което идеш, то отива. Така че това е, наистина трябва да пазим себе от такива спорове. И много важно е говор, чувства, разсъждения да бъдат променени. Не може да стане същия. Апостол Павел каза, като дете, като те говори, като те чувства, като те разсъждавах, но сега ще съм пораснал. И в Евреи, Словото говори за трудната храна. Сега дума, всеки един човек, който вече с времето 2-3-5 години в живота му, трябва да се опита вече наистина да разбере какво е трудната храна. Сега, когато говори за мляко и твърда храна, ще видите кое е млякото и кое е твърда храна сега. Словото Божие казва, понеже докато вие трябваше сега, пред цялото време учите да станете,
имате нужда да ви учиш пак някои на елементарните начала и достигнете да имате отново нужда от някакво, а не от твърда храна. Млякото, това е Божие Слово. Когато четеш Божие Слово, макар нещо да разбереш, това е млякото, което храни твой духовен човек. Ще кажа, защо полека, Бог започва да ти дава разбиране чрез Святия Дух. И почваш с години така, с времето, чел си някакво слово, виждаш го чеш, Бог ти дава много откровение. Бог дава да го разбереш, да влизаш по-ново в нещата. И това става, когато се прибъднем в Господа. И сега, млякото е неопитен в Словото. Неопитен, и мога да кажа, това са предимно само слушатели, хора, които само слушат, но реално си още се лутат. И даже в Коринт казва така, в първи Коринтини, 3 глава, първите стихове. Говорят точно за такива хора, които са неопитни още. И наистина хубаво е като християни да разбираме тези неща. Когато ни предупреждава Словото Божие, да знаем за какво става въпрос. Тук казва така, и аз, братя, не можах да говоря на вас като на духовни, каза апостол Павел, но като на плътски, като на младенци в Христа. Значи не на духовни, на хора, които са плътски, които са те първо почват, младенци. С някой храних. Не с твърда храна, защото още не можете да я приемете. А и сега още не можете. Виждаме какво значи, началото не са могли и сега, че отново не могат. Тук говори нещо, някой катаклизъм в живота им. Понеже до сега сте плътски, защото като има между вас зависти, разпра, не сте ли плътски и не постъпвате ли по-човешки. Ще ми кажа, виждаме, че как това, което вършим помежду си, това показва докъде не сме в духа и докъде сме се оставили Бог да променя. Разпир, ревнование, тези светски неща, зависти, непростителност, удумване, клюки, къде всичко говори, че все още стария човек има място в нашия живот. Сега, какво да се в Словото Божие, в Петровото, първо Петрово, 2 казва така. Говори се вече за, наистина, за храната, която трябва да купнем, да имаме. Пожелавайте, като новородени младенци, чисто духовно мляко, за да порастете чрез него към спасение. Значи Божието Слово трябва да влиза в нас. Да влиза и растем. Както видите, когато приемам млякото, било от майка, било от магазина мляко Божие, когато пием мляко и то почва да расте, и така е в християнството. Млякото, което храни нашия духовен човек, това е Словото Божие. Исус Словото Божие, когато помните, Матея 4 и Лука 4. Не само с хляб ще живее човек, но всяко слово, което е израз Божиите уста. Словото Божие е това, което храни нашия духовен човек. Но сега, какво значи твърда храна? Сега тук идваме на въпрос на твърда храна. Исаия 1:3, Исаия казва така, пророкът. Вола познава стопанина си и оселът и аз се господаря си, но Израил не знае, мой народ не разсъждава. Интересна работа. Тук е така, не разсъждава. Сега има неща, които на Словото Божие са написани ясно, черно и бяло. Но има неща, които трябва човек да разсъждава. Ще кажа, защо сега погледнете сега. На мен Словото Божие казва, обичай майките баща си. Друг пред каза, който не остави майките баща си. Друг каза, който не намрази майките баща си и казва, кое е истината? Да ги обичаме, да ги оставим, да ги намразим. Кое е истината? Трябва да знаем, че в Словото Божие, когато Бог казва нещо, винаги има контекст. Винаги има нещо, което трябва да разберем. И това става, когато разсъждаваме от Божие Слово. Сега, специално да разсъждава от Божие Слово и да прилага Божие Слово в живота. Това е много важно. Има моменти, в които става сме чели Библията. Вече втора стъпка е това, което четем и да го прилагаме и да го живеем. Това е нещо, което е наистина важно. И вече Словото Божие казва, че да разпознава доброто и злото. Вече да можеш да правиш разлика между това, което живееш, това, което ти казва Господ и това, което трябва да промениш. Значи няма съвършени хора. Всеки един човек, сигурно някъде в своя живот има слабости. Има неща, които трябва да се променят. Обаче тази промяна не става изведнъж автоматично. Да, един при Бог не вражда, но оттам да вече стъпка по стъпка, така, да пораснете чрез него към спасение. И това е важно да го разбираме. Що ще казваш, що много хора остават с една. Си разбира, че едва не идваш при Бога, покаваш се и кажеш и вече в небето. Ама не. Има път, който трябва да завиш. Апостол Павел в края на живота, знаете какво каза? Аз се подвизах доброто върстване, пътя свърших, верата опазих. Значи има път, който трябва да извървим, който трябва да извървиш, да стигнеш до край. И там накрая е нашия Бог. Така че трябва да знаем сега. И някой да викаме, доколко и до кога да растем. Словото Божие дава отговор на чувства, което ще сега.
Сега в Ефесяни, 4 глава, четем. Ефесяни, 4 глава, от 15 си казва, каква е мярката на разсежък малка е така. Но действащи истинно в любов, да просим по всичко в него, както е главата Христос. Значи, дума, мярката на разсеж не е човека. Ще кажа, защо? Преди всеки един човек има някой модел, като до себе иска, или кой си брат има, не брат Стоян. Той е много добър брат, той е направо, искам да поддържавам на него. Да, сигурно наистина има много добри брати около нас, които са добри, които трябва да поддържаваме. Но нека този, на който трябва да моделът нашия живот трябва да е Христос. Защото хората, всеки човек има своите слабости. Днеска може да е много добре, утре може да се нещо живота ми каже, как може да се издържа за този човек. Значи моделът, пример трябва да е Христос. Помните апостол Павел каза към Тимотей. Той каза така: вярно е това слово и заслужава пълно приемане, защото Христос Исус дойде умре за грешници, открит най-голям съм аз. Към Господи, този човек не виждаш около себе си други хора. Той вижда най-големия грешник. Но той гледаш към Христос. Значи, когато гледаш към Христос, винаги ще видиш нещата, които в този трябва да се променят. Ще имаш стимул. А гледаш на една голяма така, изкушение хората да гледат някои християни, които са по-слаби от тях. Кажа, аз съм добре. Они бършат, кои си грехове, аз съм едва не пес сърце. Разберете ма, вашият поглед трябва да бъде към Христос. Да гледай кой какво прави. Гледа на Христос и наистина промяната от Бога, да просим по всичко в Него. Мярката на сече по всичко. Значи, какво значи това? Сега, всеки има живот си, има моменти, в които вземе решение, в които вземе избори. И хубаво е, когато вземаш някакво решение, каквото е това в своя живот. Запитай се, как би постъпил Исус Христос, ако беше на мое място. Запитай се. След това запитай се, ако сега го след мене, той как би погледнал на деянията, които върши аз. Дали би го одобрил? Това са елементарни въпроси, но те дават много неща. И когато разсъждаваш така, ще видиш постепенно как ще промениш своя мироглед, своите решения, своите избори, ще кажеш: да, Господи, искам да бъда горен пред Тебе. И Бог дава мъдрост наистина в тези неща. И сега, докъде доснем всички единството на вярата и познаването на Божия Син. Вижте, всичко става стъпка по стъпка. Няма такъв човек, който да дошъл веднага и да става съвършен. Няма такова нещо. В Йоанна 17 словото Божие казва така: а това е вечен живот, да познае Тебе, единият истинен Бог и истинен Христа, който си изпратил. Това е вечен живот. Това е вечността. Тя е свързана с Бога и с нашия Господ Христос. И наистина, идвайки при Бога, ще вярваш в Него. Ние можем много неща да ги знаем, но приемем с вяра Христос и Бог нас спасява. Наши свои чеда, а обаче оттам има вече живот. Обновява на ума, полека започваме това, което съждаем, това, което четем и да го живеем. Стъпка по стъпка. Сега. Искам да кажа за един проблем с християните днес. При много хора има много знания. Вижте, ще ви кажа защо. Представете си при 2000 години, когато Петър, Йоан, после Павел, Стефан там проповядаха, хората знаеха ли Словото Божие към нас сега? Имах ли Библия? Замислете се. Когато Петър стана да говори на Печатница, колко тези хора имаха Божие Слово, кажете ми? Те бяха религиозни хора. Значи, не знам колко хора тях има Божие Слово. Петър говореше дължименно и тези хора пребраха 3000 човека, поставяха 5000 човека. Искам да ви кажа, не си имаме цялото Слово Божие. От битие до откровение, всичко е неясно. И имаме го обаче става така, че има много знания, но не се качили живот съответно. И затова апостол Павел преди 3-16 казва така: нека да имаме за правило това да живеем според знанието, докъде сме осигнали. Значи виждаме, че с придобиването на знанието Бог има иска повече от нас. Това, което четеш, това, което придобиш като знание, което Бог ти открива, и да го практикуваш. Значи, ще кажа защо. Представи си, взимаш колата, взимаш книжка, караш колата. Знаеш знак си, обаче там има един знак 50, ти кажеш 80 или 100. Какво правиш? Блъскаш се. Ще кажеш, защо го спри? Защото имаш знак. И ти го спази. А ако ние започнем да живеем това, което четем, ние продължаваме в този свят всички останали хора. Само с една табела християнин. Именно живота, който живеем, показва доколко сме посветени на Бога. И това наистина не е нищо, не е някаква мистика. Това е нещо. Спрете микрофон, спрете, ако ще да. И важно е сега Словото Божие казва, с Божие Слово да го четем, да го приемем и да живеем. Сега, много важно с коса храна, ще кажа защо. Има толкова много изкушена храна. Сега човека става като закуска, може да направи една попара, може да направи принцеса, може да купи нещо от магазина, някаква закуска. Това са лични храни. Но обяд същата работа. Според въпроси, които имаме, си огаждаме. А обаче,
Когато става дума за духовния човек, храната е една. Това е Словото Божие. Матея, че се казва Словото Божие, не е само слявчия човек, но всяко Слово Божие. Храната е Божие Слово, нашия духовен човек. В Яна 6:4 иска така. Плътта нищо не ползва. Думите, които са говорил, дух са и живот са. Значи, Божието Слово е храната за нашия човек. И вижте сега колко е важно да приемем това Слово Божие. Представете си един човек сега, ако спе да иде. Аз съм чул за много хора, които млади момичета били пълнички и почват спират да едат. Става анорексия и после там ги спасяват. Що е към тези неща? Ако човек спе да чуе Словото Божие, бидейки той християнин, знаете ли какво става? Ослабва и заминава. Ама може да кажеш, аз преди даже никога на църква, познавам пастора, познавам Словото Божие и какво това? Ти вече си полумъртъв. Важно е човек да храни себе си, да поддържа своето духовно състояние. Самия апостол Павел към Коринтяни казва така: аз не се обезсърчавам, но ако даде външния мой човек, вътрешния всеки се подновява, всеки ден. Това говори за ежедневно ходим с Христа, ежедневно пребъдваме с Христа. В молитва, в Слово, наистина Бог иска да живеем така. И книгите сега, които ще стоят, има в последно време много книги, които са така, на християнска тематика, и други голям християни си препращат тази книга, хубавост книга. Искам да кажа, че книгата не е Божие Слово. Книгите са написани човеци за човеци. Книгата може да се насърчи, обаче тя не е храна. Храната за духовния човек е само Божието Слово. Това е храната. Книгите са много книги. Самия Екклесиаст каза, писат много книги, трудна плътта. Обаче каза така: бой се от Бога и пъй заповедите му, защото това е всичко за човека. Така че трябва да знаем къде си. Сега, в какво се изразява разсъждие промяната? Ще дам няколко стъпки да разбират. Първо, сега, че разсъждие идват отговорности. Когато на дете е малко, то е малко отговорности. Като по-отрасъл малко, почва да расте, придобива повече знание и повече отговорности почва да има. Сега, когато ти вкъщи го пазиш, ти чуя никъде, като прави си кажеш, я иди на магазина, я иди там, почваш полека, да обзаваш отговорност като родител. Така и при Бога. Когато си малък, още във вярата, Бог те пази. И време, когато Бог ти вече порасни вярата, да почнеш да правиш това или онова. И той дава мъдрост, как да говориш, дава ти силата, разбира се, чрез духа. Сега, това, което се променя, първо, това е характера. Сега ще дам някои неща. Матея, 11 глава, 20 така. Това е покана към хората, към всички хора. И вижте кога сега. Матея, 11, 29. Дойдете при мен всички, които сте оттрудите и се обременени, и аз ще успокоя. Това е добре, обаче после казва така: вземете моето иго върху си и научете се от мен, защото съм кротък и смирен на сърце, и ще имате покой на душите си. Защото моето иго е благо и моето бреме е леко. Приемайки Господа вече, наистина. Той отнема греховете от нас. Словото Божие, Евреи 10 така: греховете и беззаконието няма да помни за винаги, но идейки в нас, да живее в нас, чрез духа си, вече има нови отговорности. Вече да растем във вяра, да живеем в нов живот в Христос. Това е много важно сега. И сега, в Галатяни 5 глава, 20 там говори за плода на духа. Това са 9 плода на духа. Но роденият християн, тези плодове трябва да бъдат в неговия живот. Може някои са по-малки, не са повече, но те трябва да бъдат там. Сега ще ви дам точно. Когато учих в Библейска академия, накарах да учим на Исус и от така ги знам. Любов, радост, мир, кротост, благост, верност, милосърдие, силовъзание, дълготърпение. Това са 9 плода на духа. И всеки един плод трябва да бъде в тебе. Да, някой може да е по-малък, някой може да е повече, но въпросът е, трябва да растем в тези. И винаги има нещо, което не са някъде може слаб, някъде може все още да искаш да придобиш. Но това става само когато пребъдаш в Господа. Когато пребъдаш полека, да почне тези неща да станат реално в твоя живот. И някой път казват: този човек преди беше много такъв сприхав, беше много такъв лош човек. Сега, кой пред нам в църквата? Само добър човек, вече няма така, не върши конфликти, няма караници. Да, това прави Бог. Промената идва от Бога. И това става именно когато дори на Господа и се оставим в неговите ръце. И вижте сега, характер, това е нещо много важно. Защото вижте, други неща, които Бог промените в нас, помните на този човек, когато Исус беше дома на един фарисей, и той му каза наистина тогава: вие каза, че сте външна чашата, но вътре е пълно с грешна насилие.
чистите вътре, ще бъде всичко чисто. Това говори за покаяние, което води към промяна. И тук Словото Божие казва, Ефесяни 4 глава, вече говори за реалната промяна, която трябва да стане с нас. Да се обчете според по-приличното поведение стари човек, който отпее по извънните страсти, но да се обновите духовно на своя ум, да се обчете новия човек, създаде по-добро за Христос. Видим, тук говори за това миналото вече го погребаш. С отмяната дома започваш да виждаш Божите мисии и полека-лека вече започваш наистина да променяш характера си. Това става, разбира се, от Бога, но не без наше участие. Даже в Колосени тук говори още по-така добре от преждето. И тъй, като Божи избрани, святи и възлюбени, облечете се, милосърдие, благост, смирение, кротост, дълготърпение, претърпявайте един друг и на един друг прощавайте, ако някой има плакане преди някого. Както и Господ е просил вам, така прощавайте и вие. А значи като се облечете в любовта, която свърши това членство. Това са взаимоотношения, любов, прошка, претърпяване. Това са неща, които нашия живот един към друг. Така че, биди Христос, трябва полека тези стъпки да се добър живота ни. Между нас не трябва да има непростителност, не трябва да има гневени, трябва да има дума, не трябва да има клюки. Това са неща, за този свят може да ги има. Сега обичам, примерно, като видят хората, сядат някои хора там старичко и почват да думат. Това е светски менталитет. Какво да говорят хората? Обаче християните, напротив, трябва да се бъдат, да общуват, да пребъдат, да се молят един с друг. Ако някъде няма конфликт, проблем, нека се молим. Нека да се Словото Божие казва, един да ги има тяготици носете, а не са посочен с пръст. Сега другото, което е важно. Другото, в което трябва да вземем, е това в любовта. Сега ще откъде взема тази любов. Аз чул съм хора, които казват, аз обичам всички хора. Това са празни думи. Не може да всички хора. Може да обичаш тези хора, с които Бог те среща, с тези хора, с които имаш общение. Защото, какво значи обичам целия свят? Това са думи само. Откъде да любовта вижте сега? Тя не е твое производство. Ти не я произвеждаш. Тя е от Бога. Бог дава чрез духа си любовта в нас, иска чрез тази любов ние да обичаме хората, с които Бог да среща. Било то вярващи, било и невярващи, ако мога така. Сега, надеждата не постремява, защото Божията любов е изяна в сърцата ни, чрез дадение на нам Святи Дух. Любовта на Бога е изяна в нас чрез Духа. Така че е важно да го знаем. Бог не иска нещо, което го нямаш. Той дава ресурса, дава всичко необходимо в тебе, да можеш чрез това, което е дал в тебе, да го употребяваш. Слава да бъде на Господа. И сега, в пример 12 точно пише каква трябва да бъде любовта. Вижте, любовта не имаше, ще казва, защото като говорим за любов, действително мъж, жена харесват се, стават приятели, после жените, това е любовта. Вижте, това е любовта в този свят. Но Библията говори, че трябва да има друга любов. Не е лицемерна Божия любов, не е лицемерна. Значи, ние не обичаме Бога и ближния си според това, което се изяжда. Обичаме ближния според това, че той е Божие дете. И ние сме имаме общо в стат на нашия Бог. И казва така, любовта да бъде нелицемерна. Отръщавайте се от злото и проявете се към доброто. Братолюбите се, обичайте се един като сродници. Изправяйте се даже един друг почет. Причем любовта има следствие. Обичаш другия, отдаваш му почет, наистина показваш, че наистина че го почиташ и го уважаваш и това е много важно в живота ни. И сега, даже ще прицелва в Солунци, няколко стихи, които наистина така, защото самите стихи говорят, обогатяват нашето разбиране за това, каква е любовта на Бога. В Солунци 3:12 казва така, и Господ да направи да растете и да производите в любов един към друг и към всичките, както и ние призбира във вас. Виждам, че любовта няма спирачки. Трябва непрекъснато да растем в любовта. И това е Словото Божие да учим и неприятелите. Това е вече много силно някакво. Как може, аз не в църквата, понякога има хора, които в църквата не заобичат, как да учим неприятелите си? Виж сега, трябва да се научим. Господи, помогни ме. Там, където не мога аз, ти можеш. Сега вижте, Матей 5 глава. Ще казва така. Но аз си казвам, обичайте неприятелите си и молите си за друг. И неприятелите си казва. Да бъде че нашия Отец, който не е месата, защото той прави слънцето да изгрява на дите добрите. Защото ако обича само онези, които обичат вас, кой награди се пада, не правите това и бедниците. Разбира се, ако обича само семейството си, дома си, приятелите си, а другите не ти пука, ако мога така, тогава какво правиш? Каква разлика? Това го прави всеки. Но когато покажеш любов, милост, разбиране към хората, които са в този свят, които знаеш, че наистина се нуждаят от Христос, между да връщаш към тях, покажеш любов, покажеш наистина разбиране. И Словото Божие казва, по това ще познаят, че си моите си, ако имате любов помежду си. Не е знание, много време знание.
Фарисеите знаеха много, Словото Божие каза, тези хора говорят, ама не вършат. Ако наше християнство е само знание, горко не. Трябва да имам вяра, която действа чрез любов. След това, да растем какво ще в единство, казах, единството е много важно църквата да бъде една. Ще кажа, защо? Представете си, ето църквата е сам, 20-50 човека. Църквата дойдат нови хора. Те още не знаят нищо за Словото. Ако ние помежду си почвам да се идем, кой е прав, кой е крив, и почнем да дигаме конфликти и постоянно повишаваме тоновете. И ще кажат, какво си хората такава? Какво правим такава? Сега дума, трябва да сочим да ходим в смирение. Може понякога да не сме съгласни с всичко, което става между брата и сестри. В Словото Божие казва, приемайте се един друг, както Бог приема Христа. Така че много трябва да се стараем в единство. Вижте, Словото Божие, апостол Павел казва така. Със съвършено смирение, кротост, дълготърпение, като се претърпявате един друг с любов и се старайте с ръстата мира да опазите единство в духа. Тогава старайте се да опазите. Значи, вижте, винаги е имало проблеми. Било в църквата, било в семейството, било сега. Има хора сме, живи хора сме. Обаче, това, че има проблеми, това не значи, че конфликт не може да бъдат решение. Напротив, имаме Бог. Яков казва така, ако някой от вас не достига мъдрост, нека проси Бог ще му даде. Така че, трябва да им правилно разбираме тези неща. Сега, казваме в любовта, в единство, характера. И нещо, което не е на последно място, в отношението към хората в този свят. Има хора, които казват, аз съм християн, искам да не с никого. Едва не, аз съм самодостатъчен. Ама виж сега. Преди 2000 години Исус дойде и обикаляше градове и села. Проповядваше. Имаш хора, които го опонираха, имаш хора, които вярваха, имаш хора, които гледаха свирка малка така. Обаче, той проповядваше. И много хора повярваха. След това вземе апостоли, вземе ученици, пратиха дома по дома да проповядват. Целта каква е? Божият стол да осъществи всяко на сърце. И всеки направи свой избор. И зато евреи казва така, ако днес чуете гласа му, не закоревайте сърцата си. Но, преди това, тези хора, света, трябва да дадат нашето отношение към тях. И така казва така, и усърдно се старайте да живеете тихо, да вършите своите работи и да работите сърцето си, както заречиме, да се обходите благоприлично пред мъжите и да нямате нужда от нищо. Значи, виждаме, тези хора трябва да видят нас спокойствие, мир. Не някои хора, които да правим скандали, хора, които не са да показваме, че не ги харесваме, да имаме ли си приятели. Напротив, хората трябва да ги обичат такива, които са, както Бог ги обича. И нещо трябва нещо в Словото Божие каже, че ние трябва да дам сол и светлина. Сега, този свят са в тъмнина, поради греха. Това, което може да изгони тъмнината е светлината. Ще дам сега пример ще. Та стая сега в момента, ако загъса кружката, става тъмно, мрак. Ще може да види. Но, ако света, изведнъж тъмнината се прогонна. Значи, самия християнски живот трябва да прогонна тъмнината около нас. И това е нашето задължение. Словото Божие казва така, вие сте светлината света. Когато поставя на хълм, не може да се укрие. Ние сме християните. Исус няма да е отново да проповядва. Той няма пратил отново апостоли ученици. Църквата е днес това. Казва така, и когато се прави светилникът, не го слагат поченика, но светилника и то свети на всички, които са вкъщи. Също така нека ваша светлина свети и пред човечците да виждат добрите ви дела и да поставят вашия Бог, който е на небесата. Значи, добрите дела, които се завършат в Бога, ще поставят нашия Бог. И сега се кажа също каква е крайната сила за християните, вижте. Крайната сила е изразяване на Христос в нас. Това е Христоподобие. В Йоанна 3:30 самия Йоан Кръстител казва, когато Йоан Кръстител кръщаваше, той кръсти и Христос. Малко после Христос се кръщава и Йоан и той кръщава. И тогава дойдоха, казаха на Йоан, он е, когато ти кръсти, той кръщава, ще е при него. Тогава го каза, никой не може да вземе нищо върху себе си, ако не ме дава от небето. И после каза, той трябва да се раздига, аз трябва да се смалявам. Това е християнството вечера. Християнството не е да се пъчим кой е по-голям от другите. Християнството е със смирение да ходиш пред Господа. И колко повече се смиряваш, толкова повече усиш Божията благодат. Вижте, в Исаия 50:15 казва така, Бог обитава на високо и свято място. Но още там, където има съкрушен дух и разкаяно сърце. Има ли гордост, има ли самодоволство, има ли всеправедност? Бог няма там различава. Така че християните трябва да се учат да ходят смирение. В кротост. Словото Божие каза, Бог на смирените дава благодат, а на гордите се противи.
Слава да бъде на Господа. Нека Бог да благослови и наистина нека така да имаме старание и стремеж да растем в Бога, да не се оставяме. Нека Бог да благослови. Слава да бъде на Господа. Гали? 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 Абе, Гали? Само си 11 само. Полчаса стави към Гали. Спри. Нека се молим сега кратко сега. Святи небесни Татко,